Добър вечер на вас, които сте извън залата. Извиняваме ви се. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви за енергията и силата, която излъчвате и ни давате. Благодаря ви, че бяхте част от промяната, започнала с Румен Радев и Илияна Йотова, днес вече президент и вице-президент на републиката. Благодаря ви. Тази промяна продължи през промяната в БСП и ще приключи на 26-ти с победата и промяната на България. Но преди да ви говоря за нея, позволете да кажа нещо за демокрацията и свободата. Само от пътя от Пловдив до тук се развиха